Данните в системата концептуално се разделят на две големи групи. Това са статични данни, персонални статични данни и академични динамични данни. Това са академичните, а това са персоналните статични данни, които по-късно ще бъдат преименовани. Personal, Static, а това са Academic, Dynamic. Защо ги разделяме и ги наричаме по този начин? Има данни за студента, които не се променят в хода на цялото му обучение, като например ЕГН, име, рождена дата и други такива неща, които не зависят от времето. Когато този студент бъде прият, за да бъде обучаван, например, като доктор, то той прекарва 3 години в университета и през тези 3 години имаме и периоди. Всяка година се разделя обикновено на 2 периода. Тоест, ние имаме 6 периода. В тези периоди студента има данни, които по принцип се променят. Теоретично, дори би могъл да се променя и факултетният номер на студента. Но обучаващото звено, например, може да се промени. Най-малкото се променя курса, в който студента учи, ако говорим въобще за студенти. И така, нека да разгледаме един пример. В това меню, в този меню елемент, можем да видим абсолютно всички студенти, които някога са били обучавани за докторанти. Там са персоналните им данни, които не се променят във времето и не зависят във времето. Нека да разгледаме един пример. В примера аз въведох един студент, който се нарича Иван Петров. Търсим го с натискането на Ctrl-F и изписване на част от неговото име, първо име, фамилия или неговото ЕГН. Аз в случая съм въвел неговото ЕГН и ще търся по ЕГН. И така намери го, той е под номер 83 в списъка с персоналните или статични данни. Както казах, този меню елемент ще бъде прекръстен на персонални статични данни. Ако за всички това е ясно, а този меню елемент ще бъде прекръстен на академични динамични данни по година и период. Нека да нарисуваме една схема, за да стане всъщност по-ясно. Когато приемем студента, за да се обучава, то имаме един списък с данни, които се отнасят за него като персона. Това са име, презиме, фамилия, ЕГН, дата на завършване на предходно образование и така нататък и така нататък. Тези данни се отнасят до този човек като персона. Но, когато бъде прият в университета, то тогава ние трябва да следим неговото академично развитие. University. Трябва да следим неговото академично развитие. Обикновено той прекарва в университета, ако ще учи за доктор, 3 години. В този момент ние се интересуваме и от други данни, не само неговите персонални данни, а интересуваме се от така наречените academic data. Тези данни са динамични, тъй като в процеса на неговото обучение те се променят. Най-малкото променя се курса му. Първи, втори, трети курс. За доктори това не се отнася, но все пак се променят някои неща. Освен това, той представя отчети и други такива неща. Значи, имаме години, например 2015 и периоди. Първи и втори период. Всяка академична година обикновено се разделя на 2 периода. Първи и втори. Би могла да се раздели теоретично и на много повече периоди. Академичните данни остават постоянни за определен период. Например, дали студента е в общежитие. Ако е настанен в общежитие, то това се отразява в съответният период. В един период той може да бъде настанен в общежитие, а в следващия период може и да не е настанен в общежитие. 2015, втори период, например.
Това са все динамични данни, които се променят от един период в друг период. Тоест, данните остават постоянни за дадена година период, но се променят от една година период към друга година период. Могат теоретично да бъдат различни. Ето защо и ние имаме това концептуално разделение. Ето ги персоналните данни, а тук с това меню можем да разглеждаме неговите академични данни, които се променят за съответните периоди. И така, когато изберем този меню елемент, който, както казах, по-късно ще бъде прекръстен, най-вероятно, ако стигнем до съгласие, на персонални статични данни, ако кликнем тук, то виждаме всички обучавани, всички персони, които някога изобщо са били обучавани. Това са 637 човека. Аз в момента съм въвел една персона, която се нарича Иван Петров. Тя ще е нашият пример. Аз ще го изтрия и след малко отново ще го създам, за да покажа какъв е процеса на работа. Така нареченото workflow. Иван Петров не съществува в нашите академични данни до момента, в който той не бъде въведен. Тоест, ние можем да го въведем като персона и да въведем неговите персонални данни, но той все още, може би, няма данни като обучаван. Той трябва да се включи в академичния процес в дадена година и период. Това става с помощта на второто меню. И така, сега се намираме на второто меню и както виждаме, имаме възможност да превключваме. Тук нещата вече се отнасят за дадена година и даден период. 2015 първи, 2015 втори. Ето това са всичките периоди. Това са най-малките атомарни времеви единици, в които ние запазваме информация. Информацията остава постоянна за всяка една времева атомарна единица, но се променя от една единица към друга, т.е. към година и период. Ето в момента имаме 411 човека, които следим в периода 2015 втори период. Това са персони, включени в академични дейности, т.е. в случая те се обучават за докторанти. И така, нека отново да потърсим Иван. Ще го потърся този път отново по ЕГН. Ето го неговото ЕГН. Тук са записани данни, които се отнасят за неговата академична дейност. Ако изтрием една персона от нашата база данни, то всички данни, включително и динамичните за отделни години и периоди за тази персона, изчезват. Аз това ще демонстрирам, след което ще създам отново нашия студент Иван Петров. Иван Петров в момента е включен в академичния процес само в година 2015 втори период. Ако отидем и го потърсим в 2015 първи период, то няма да го намерим. Иван няма да бъде намерен в нито една година период, различни от 2015 втори период, тъй като аз съм избрал да не го въвеждам. Отново с Ctrl F ще потърся за неговото ЕГН и не очаквам сега да бъде намерим. Вижда се, че стрелките са сиви, което недвусмислено показва, че ние не можем да открием търсената фраза. В случая 640909, това е началото на неговият единен граждански номер. В период 2015 втори е бил включен в академичният процес, затова съществуват данни за него само в този процес. По този начин, обикновено в 6 периода, имаме информация за всяка една персона. И както вече казах, ако кликнем върху първият меню елемент, ще видим всички персони, които някога са били обучавани и могат да бъдат намерени в някоя година и период. За да докажа това, че изтривайки една персона от списъка с персони, които някога изобщо са били обучавани, ще изчезнат всички данни, то аз ще отида, ще изтрия Иван Петров, след което ще го създам наново. И така, Ctrl F и би трябвало да открия Иван.
Вуала! Иван беше намерен в списъка с персони. Както казах, той е доста дълъг, съдържа в себе си абсолютно всички, които някога са били обучавани. 637 човека. Здравка Петрова. Можем, разбира се, както виждаме, да търсим и по име. Петров, Иван Петров. В момента намереният е оранжев. Този израз, Петров, е оранжев. Добре, сега нека да го изтрием и да проверим отново дали той съществува в академичната година 2015 втори период. Изтриване. Вуала, бяха ни представени данните за Иван Петров, които ще бъдат коригирани в последствие, за да не показват false, а да показват мъж и други неща, разбира се, ще бъдат дооправени и ще го изтрием. Важна е концепцията. След което отново ще потърсим в списъка, за да се убедим, че Иван Петров не съществува в списъка с персони, които евентуално биха били включени в академичния процес и ще го потърсим отново в някои от периодите на академичния процес. Сега би трябвало да се е променил броя. Станаха 636 човека, които сме обучавали. Всъщност това е и вярният брой. Поне за 2015 втори период. 2016 първи период все още не е въведен. Може би бройката ще се промени. Не може би, а със сигурност бройката ще се промени. Но и те ще се появят тук. Просто ще бъде по-голяма бройката. Вместо 636 може би ще бъдат вече 700, 700, 800 човека. И така, ако отново потърсим за неговото ЕГН, началото на неговото ЕГН, няма да можем да го намерим. Ето в момента стрелките са сиви. Така, ако се върнем обратно сега и потърсим в някои от академичните периоди да видим дали имаме данни за този човек, ще видим, че няма да намерим. И така, той съществуваше в 2015 втори период. Нека отново да потърсим за началото на неговото ЕГН и както виждаме не можем да го намерим. Можем да търсим за всякакъв израз, какъвто искаме. Например, можем да се питаме, добре, искаме да намерим на страницата всички, на които ЕГН-то започва с 64. Ето, в момента те са маркирани. 64 Диана, 64 и така нататък. Можем, разбира се, с стрелките да се движим надолу и да продължим това търсене. И така, в текущия период, 2015 втори период, всъщност той не е текущи, но в този конкретен период, 2015 втори, имахме 3 човека, чието ЕГН започваше с 64. Сега, нека да преминем през процеса на създаване на някой. Тоест, да въведем първо неговите персонални данни. Отиваме в списъка, където въвеждаме персоналните данни, статични данни. Интерфейсът може да се промени към по-добро. Ще се опитаме да го променим, но концептуално нещата стоят по този начин. Дори и концепцията, разбира се, би могла да се промени. И така, нека да приемем, че неговото ЕГН е 640909 34563. Така. ЕГН е, името му е Иван, през името му е Петров. Тъй като съм го въвеждал, както виждаме, излизат подсказки. Той е от мъжки пол. Родното му място е Пловдив. Просто започвам да пиша първите буквички. И името на населеното място излиза. Започвам да пиша България. И излиза неговата националност. Постоянен адрес Пловдив. Рождената му дата е 1964-09-09, както подсказва неговото ЕГН. Последствие тук ще има Data Picker, който ще ни дава възможност, като кликнем, да изкача календар. Година на завършване на предходното образование е 1990, например. Име на предишното учебно заведение ВТУ Ангел Кънчев, Русе. Ще въведа и града, за да покажа, че ако съм допуснал грешка, мога да се върна и да коригирам. Град на предишно учебно заведение, това е Русенския университет.
в Русе е завършил, име на професия от предходното образование, той е машинен инженер. Образователна степен магистър. Местожителство България. Може да бъде избрано и друго, разбира се, от падащия лист. By default, по подразбиране е България. И сега ще създадем отново Иван, след което ще го потърсим в списъка с персоните. Ще бъдем редиректнати обратно към списъка с всички персони, които някога изобщо са били обучавани в учебното заведение. И така, Ctrl-F и ще напишем началото на неговото ЕГН. Можем да го търсим, разбира се, и по име. Вуаля! Иван Петров беше създаден и фигурира в списъка под номер 83. България, Пловдив, Русе, магистър 640909, ЕГН, Петров, мъж, кога е роден, завършила ВТУ Ангел Кънчев, Русе, машинен инженер, България. Да предположим, че не ни харесва факта, че сме изписали и Русе тук. Кликаме на редактиране и можем да редактираме данните. Влизаме надолу и премахваме Русе, тъй като Русе така или иначе съществуваше в падащият списък. Запазваме го отново. Това е следващата операция. Редактиране на персоналните статични данни на индивида, който ще се включи в академичния процес. Сега в момента сме въвели само персоналните данни. Иван Петров все още не е включен в академичният процес, той все още не е наш студент. За да се случи това нещо, той трябва да се включи в някакъв момент в академичния процес, не какъв да е момент, а година, период. Нека да го включим 2015 втори период. Как ще стане това? Първо, нека да проверим за него, да видим, че той не съществува в нито един академичен период. Няма да проверявам във всичките, повярвайте ми, той не съществува. Нека да проверим в 2015 втори период, например, и да видим дали данни за Иван Петров съществуват. Ще видим, че няма до момента, в който ние не ги въведем. В момента, в който ги въведем, системата автоматично ще се грижи Иван Петров да преминава в следващият период при избор на този меню елемент. Преминаване в нова учебна година период. Всички, които не са завършили и тяхният текущ статус не е дипломиран или защитил, ще бъдат прехвърлени в новият период. Разбира се, проверява се, би трябвало да се проверява и колко годишно е тяхното обучение. И така, нека да въведем Иван Петров в академичния процес през 2015 втори период. Create New, както казах, този интерфейс ще бъде променен, така че да се абстрахираме от него, важна е концепцията. Отвори се форма за въвеждане на някои от персоните, които сме въвели в академичният процес. И така, коя е тази персона? От падащият лист можем да изберем 640909 Иван Петров. Както виждаме, тук са всичките 600 и не си спомням колко човека, които имаме като персони и съдържаме тяхните персонални данни. И така, Иван Петров. UniID, то винаги е 169-1001 за Пловдивския университет. Текущата година е 2015, втори период. Избрали сме това. Отгоре, между другото, също винаги за подсещане стои текущият период и година, тъй като данните, които вкарваме като академични данни, винаги се отнасят за дадена година и период. Това е твърде важно. Най-малката атомарна времева единица е година и период. Бихме могли, разбира се, да използваме и други атомарни единици, например месечно да въвеждаме данните, което, разбира се, изобщо не е необходимо. Наложеният този стил на работа от данните, които трябва да предоставим на Министерството на образованието. Точно заради това и ние използваме същият формат. Департамент Пловдивски университет, факултет математика и информатика. Това са специалностите за 2015 втори период в факултет математика и информатика. Да изберем, че той ще се обучава в областта на информатиката.
редовно. Това са задължителните полета и специално с номер. Както казах, всичко това ще бъде преведено и ще бъде направено по-удобно. В момента е в по-суров вид, но е важна концепцията. Всички останали полета са незадължителни. Важното е да изберем в кой факултет, каква специалност, каква е формата му на обучение, в кой университет, коя е годината, кой периода и да изберем името на човека, който ще бъде обучаван. Последствие можем да се върнем, разбира се, и да въведем още данни или да ги редактираме. Можем да кажем сега Create, с което Иван Петров влиза в нашите списъци за обучаем за конкретният период 2015 втори период. Сега вече ако натисна Ctrl F и потърся за началото на неговият единен граждански номер, би трябвало да мога да го намеря. Ето го, Иван Петров. И както виждаме, понеже ние не си направихме труда да въведем допълнително данни, всичко това защо е бил зачислен, какво е обучението му, от кой университет идва и други такива данни са останали празни. Ние, разбира се, бихме могли да се върнем и да коригираме това. Но важното е, че Иван Петров вече съществува в някои от академичните ни периоди, който е 2015 втори. Той не съществува в другите. Веднъж въведен, както споменах, системата автоматично ще прехвърля всички от този списък в следващата година, стига тяхното състояние да е активен, а не прекъснал или завършил своето образование. И така, можем да се върнем и да въведем повече данни за Иван Петров. Всички данни, които са непроменливи, вече не съществуват тук в този списък и не могат да бъдат променени. Но може да се избере курс. Ще кажем, че е доктор. Факултетният му номер е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Позиция. Какъв е той студент? Duration 3 години. Specialty type. Можем да напишем нещо. Profession area. Тук също бих могли да въведем нещо. Професионална група, нека да е номер 3. Както казах, всичко това ще бъде направено по-интуитивно. Такса на обучение, платено обучение, например. Или ще кажем, че е освободено такси. Master Type, магистър след бакалавър. Ако няма в падащия лист, можем да го оставим празно. Както казах, всички останали полета са незадължителни. Магистър след бакалавър по същата специалност, магистър след бакалавър или магистър по друга специалност, магистър след професор. Той ще бъде доктор. Incoming year, следващата година е 2016 година, например. Защо е бил приет? Инвалид чрез конкурсен изпит или ще пишем по документи. Грант. Сега в момента, както казах, тези неща не са много красноречиви, но ще бъдат направени по-добре. Action Date 2016 01.01. Action ID. Напуснал, дипломиран, защитена докторантура, дипломиран. Този списък ще бъде по-красноречив, в момента не е достатъчно красноречив. Ако е отишъл в друго учебно заведение, ще има списък, в който ще можем да изброим къде е отишъл, ако това е текущото му състояние. Дали ползва общежитие, да кажем, че ползва, кантин, може да не го сетваме или да го сетнем на false, ако желаем. В някаква програма дали участва. Start date, кога е започнал своето образование, 2015-01, кога трябва да го приключи, ако е започнал 2015, би трябвало да го превърши 2018, ако е 3 годишно, 01, някакви забележки, ако имаме, тип, P-Year, 2015, School from Name, откъде е дошъл при нас,
от кой град е дошъл. Тези всичките ще бъдат с падащи менюта. Profession name, неговото име на професията му. Машинен инженер, върху това ще се работи, разбира се. От кой университет е дошъл? Той е дошъл от ВТУ Ангел Кънчев. Да видим дали можем да го намерим. Ангел Кънчев, академия, висши училища в чужбина. Така, Югозападен университет, американски, икономически, технически, висше, национално, Пловдив, Пловдивски медицински университет, аграрен, висше училище по агробизнес. Трудно ми е да намеря русинския, защото просто не знам как се казва. Висше училище по телекомуникации, театрален, висше училище за страховки. Ще е въпрос на време да свикнем с тези наименования. Софийски, ето го, Русински университет Ангел Кънчев. Професионална група, ще излиза падащо меню, диплома номер 2345678, диплома от коя година е дипломата, да кажем от 1990 01 и записваме тези данни. Specialty Type, това са цифри. Както виждаме, е извършена и валидация, т.е. проверява се за верността на данните и отново ще опитаме да запишем данните. Вуала! Тези данни бяха записани и за всеки период, година, те могат да бъдат променяни, ако разбира се ние желаем. Теоретично бихме могли да променим и неговия дори факултетен номер, но Министерството на образованието смята тези данни за динамични, т.е. те могат да се променят от един период в друг. Ето го вече и Иван Петров, ето как изглежда и неговият запис. Студент, по документи е бил приет, освободен е от такси, Русинския университет Ангел Кънчев е завършил. Това е кода на нашият университет, ЕГН и други данни, това е неговият факултетен номер и други данни, които ще бъдат направени по-красноречиви. Дали в момента е в общежитие, сложили сме true, това също ще бъде оправено като интерфейс. Кога е започнал своето образование? На 1.1.2015 и трябва да приключи след 3 години на 1.1.2018. Забележки. 2015 тук и други данни. Машинен инженер, българска филология, машинен инженер, химия. Значи това предполагам, че е колоната с това в каква дисциплина той в момента ще защитава докторантура. Други данни. Notset. Можем да разбира се да разгледаме и детайлите. Ако сме сгрешили, можем да изтрием данните за тази академична година и период. Можем на ръка да вкарваме данните или ако машинното прехвърляне към следваща година период е направил някаква грешка, то ние бихме могли да правим такива корекции и да променяме за всеки един индивидуално. Back to list. Можем да изтриваме, когато изтриваме данните за всеки един период, то персоналните статични данни не се променят, т.е. изтриват се динамичните данни за съответната година период, но не се изтриват и персоналните данни. Ще направя един шорт рекап на това, за което говорихме. Казахме си, че данните в нашата система са персонални статични, т.е. данни, които не се променят във времето. Разбира се, те се отнасят за човека като персона и други академични или динамични данни, които са свързани с конкретна година и период. Обикновено за 3-годишното обучение имаме 6 такива периода. Разбира се, ако някой прекъсне, бихме могли да прехвърляме неговата информация съответно в повече години и периоди, като си отбелязваме, че той е прекъснал. Благодаря ви за вниманието.